Легендата разказва, че преди много векове, в Индия, един мъдър брамин на име Сиса представил на царя нова игра, наречена чатранга, прототип на съвременния шахмат. Царят, впечатлен от стратегическия характер на играта, искал да награди брамина. Сиса поискал само едно зрънце пшеница за първото поле на дъската, 2 зрънца за второто, 4 за третото и така нататък, удвоявайки броя на зрънцата за всяко следващо поле. Първоначално царят се смятал за щедър, но скоро осъзнал, че пшеницата, необходима за покриване на всички 64 полета на шахматната дъска, е астрономическо количество, което надвишава цялото богатство на света. Урокът. Царят, който не можел да задоволи скромното искане на брамина, осъзнал ценността на всяко отделно зрънце, колкото и малко да изглежда то, и как те се натрупват до огромни количества. Какво символизира легендата? Легендата подчертава, че всеки човек, дори и най-незначителният, има своята стойност и принос към обществото, точно както всяко зрънце е важно за натрупването на общото богатство. Играта на шах се е превърнала в символ на мъдростта, стратегическото мислене и важността на самоусъвършенстването. Произходът на шаха. Въпреки че легендата е красива история, научните данни сочат, че играта на шах произлиза от древна индийска игрова система, позната като чатуранга. Оттам играта е пренесена в Персия и след арабското завоевание, в Европа.